Здравейте, подобрителното Атсатала и това е 6-та епизод, 7-ми епизод на Полмини Клип. И си купих нова... Какво се викаш? Пръчка. Не знам. Ама много яка. За 250, да стане 1450. За 10 лева манко. Ама да. И както знаете, винаги ще да купам и коска, не знам. Да, продължавам. Чакай, аз още съм я слушал. Аз съм я слушал, хора. Да. Те ли изкарвате? Да, момента на разкарвате. Аз съм човечен. Бум, шака, бум. Бам, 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 бам. И май ще да пътя не сигурно, хора. Изкарах. Стина да може да е моята. Можете да е моята, казах. Опа! Не, чакай, бате. Така. Ти става вече. Аз тренирах, хора. Какво си мислите? И се пицаках, хора. Много се пицаках. Защото ме вкарах, хора. Иде отиде бялата, не знам. Ето я. Да, сега ще караш ли защо? Те ще кара ли? Виж колко ми е. Седемното е и пак не можа да вкара, хора. Ще го убия. Ти с моята, молите. С моята. Полека трябват с съвечета. О май ген! Пак не можа да вкара. И не можа да вкарам. Ето, дали ще може да вкара? Чудя се. Едва ли. Той бах те славя. То с червената е твоята, бе. 11 номер, 11, горе стъп. Бах ти тапак. Хора. Но и аз знам, че не съчукаш направо, човече. Ще ти пробваме. Шет, мафака. Фак е вкарах милата. Станахам 6 на мене 4. Нищо. Не. Ама не, ще да. Само е мет, че се милата. Да, вече можеш на друг мат. Вкара ли? Фак вкара! О май ге! Точно ме настигне. Мария Фернанда. Fuck you. Не. Бате не. Давай. Давай, бе, коти страна, давай. Видиш, тяната аз съм, значи. Не sé какво да правя. Смисъл ли не? Кога? Остана ли? Сега го знам. Дара по-бързо трябва да излезнала. Жигун се. Но трябва да се продаде. Ама хора, тук чата. Бах ти знам, че трябва да гледам клипа. Да, и бах ти. Да, само че не успях. Да, само че не успях. Да, ме виж сега. Бум, та се твоята. Бум, ти се там вече. Бум. Ти ще взимаш малко от това, защото картата ми напътре отдолу. Така. Сега, та си моята. И съм много тъп. Ето. 4 на 4. Хи, аз съм тъп. Да остана, хора, молица. Бум, шака, бум, не стана. Ома, ги. Шукош са.
Чата си е моята! Чат не е моята. Да, спи. Вкарай белата ти такъв. Мръсен тъпък. Или тъпачка, не знам. Вода е по слънце. Бум. И успях пак, хора. Мисля, че ще победя този път, ама да успях. Не малко му. Пак загубя. Да, дори да ни вкараш едната, ще караш друга така. Ето. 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 Ако се скилше? Ето. Купе. Шет, мала фака не успя. Ха. Аз съм. Ще вкарам това да. Сега ако не успя, ще се прибия. Йопа. Чадма! Фака, бате! Чадма! Шикуеш се! Да, ето сега не може да вкараш. Ти ще караш. Да, си гледа работа. Само си гледа работа, да така е. Вкара моята. Ха. Ха-ха-ха. И сега в моята къде ще вкара. Ага, ага. Ша, ага. Ага, и да, вкара после. После тук зади и бум, и тук и готово. И загубих. Аз го казах. Аз загубих само, че да ще кара чанта. Не, няма пък да не вкара. Ще вкара. Аре ми тъла е сега. Да, няма се. Ама ще успееш. И ето, че ми вземаха пак 200, това нещо не знам. После хинше так пунгер такъв. Може да е 400 година вече. Аз сме се рестрам кръпъче. Да правя 2000 и става финал. Първи финал, али. Първи финал. Пък като замисля, може да и сам. Онто поле, който има. Значи, има... Ето и да, то иначе. Ми мислех и аз напия, но не. Но най-много ще ми се напи. Много бе, много ще ми се секунди костюм. Девете ли окът няма да почна, или не знам кой. Дали не започна, еми да, тут. Те са такова малко. Вкарах ли някоя? Не. Пак. Не, вкарах. Yes. Вкарах някоя хора. Вкарах, видях ли? Шът мала фока. Шът мала фока, хора. И вкарах бялата, дами и господа. Браво на мене, аз вкарах бялата, хора. Браво на мене, той не може да се премести на откупака. Тъп като тъника. Мога да се премеся ето. Не мога да се премеся, аз мога да се вкарам от тук. Ами да, тут. Виж го. Бах ти лесно. Ами гледайте не е моето. Гледай. Чакай малко. Хора, вече не знам кое да целя. Ти направо целя и какво стане. Нищо не стана. Кой ще прави? Давай. Да, няма повече. И успях, хора, да ми господа. Как успя, не мога да разберам, тъя червена е май... Не това. Магиашко стои. Шукош с мене. 6 на 4. Трябва съм аз вече.
Не честно вече хора, трябва да победя накрая, малко. Да, съм. Бум, шака бум, не то. Ето. Кой е мога да вкарам аз? Така. Да, много успях. Дайте снимайте. Така, дам. Чак, бум, не успях. И успях пак, хора. Се някак вкарах някъде. И пак вкарах. 2 омеги, хора. Добре, той не знам кой. А, да, от играта днеска се е стегли на таблета. Бум, пак вкарах. Имам са на зелената. Тя е оранжевата. Мамка му. Чет. И пак. Давай. Вкара моята хора. Не мога да вярвам, вкара моята. Ще. Фай да малко си ще вкарам. Ще те. Да си вкарате, посадите на мой, ще вкарам моята. Хора, ти ще една победа и слагам да. Не пали. Скоро ще победя. Аз уверя. Да пак не успях. Это пачка. Патрик. Факю. Как? Гледай се работа е Патрик. И вкара белата. Что не успел, что? Дашка нулевой допускаешь кара. О май гаш курс. Научи лесно, ако бях него. А сега давай. Ама възчерен така ще вкараш. А сега ще кажеш черната. Аре кажи бърбате, ще кажеш черната. И хора ще загубя. Както винаги загубя хора. Не, няма да загубя чак толкова. А сега няма да загубя. Но може наистина да загубя. Имаш печеля хора. Няма как да не пропусна сега. Чат! Давай. Фак, хора. Препуснах. Как препуснах? На кого съм бях? Бахчо мама. Подобеното път съм това и те беше 7 минути. Мисля да. На по-миниклип и пак загубих 2-0. Едва ли ще печеля много, но трябва да правя полезията. Да правя 8-12 клип ще финала. Ще искам, чао. До скоро, абонирайте за мене. Аз съм Сова и харесвам мене. Ще коментарите дали ви харесва мене и до скоро. Чао!